Здравейте на всички! Днес с мен е господин Митко Митков, който е студент в Висше военно-въздушно училище Георги Бенковски и е към катедра електротехника, автоматика и информационни технологии с началник на катедра полковник Стефан Велидеров. Добър ден, господин Митков. Приятно да се запознаем. Искам да ми разкажете накратко няколко неща за вас, преди да започнем към въпросите. Имам доста разнообразни дейности и може би заради това представлявам интерес за училището. Значи, установявам войнишки паметници в свободното си време. Това е един вид като кауза. Също така се интересувам от авиационна история, Втора световна война и конкретно българското участие. Но като цяло, слава сме и Първа световна война. И реално погледнато с моите изследвания през годините написах две книги. Една от тях е издадена в България на български, преиздадена в САЩ и написах и втора книга, която е изцяло издадена само в САЩ. Така последните години и половина занимавам предимно с 3D принтиране. Отново принтирам мащабни смолни модели на самолети от Първата световна война, които сме използвали ние. Направих се сайт, оказа се, че има голям интерес за такъв тип модели и реално погледнато продавам в целия свят. Най-хубавото е, че са машини служили в България и се тълмоча за нашата авиационна история. Време да преминем към няколко въпроса съм подготвил, ако може да ни отговорите и да ни запознаете по-широко с вашата дейност. Какво те мотивира да избереш именно военно-въздушното училище? Като дете се записах в клуб по авиомоделизъм и точно там се запалих по авиацията. След това исках да стана летец-изтребител, но поради едни и други причини не си постигнах тази мечта. Дори не тръгнах да гоня. И с течение на живота реших да бъда в професията на дядо ми, електротехник, радио-телевизионен техник. Стъпих на работа в АЕЦ Козлодуй. Там, за да се развиваш кариерно, трябва да по-висока степен на образование. И докато се чувах къде да запиша да уча, видях, че военно-въздушното училище предлага граждански специалности, електроинженерство. И реших, че това е моето място. Какво означава за теб да учиш в училище с такава история и традиции? Честно казвам, за мен е чест. Дори рано погледнато, ако погледнем днешния ден на 30 март, на този ден през 1944 година става една от най-тежките бомбардировки на София. И точно тук от училището излитат 4 инструктори с учебно-бойни самолети, въоръжени само с по 2 картечници, да помагат на своите ученици в София. Така че наистина чувствам се горд, че съм тук. Какво е най-ценното, което ВВУ ти даде? Дълги години съм бил техник поддръжка и сега с обучението ми в училището вече разбирам процесите на работа на дадена апаратура. Докато преди съм гледал само да отремонтираш някой дефектирал елемент, сега вече знам как работи цялата система, но честно казвам, най-ценното нещо, което ми дава училището, не е учебния материал, ами преподавателите, в частност асистент Георги Георгиев. По един от предметите обсъждахме за различните видове електрозадвижване и стана въпрос за 3D принтерите. И той ми каза, когато имаш време, мини през моя кабинет да видиш 3D принтер. И проявих интерес, насочно отидох там и явно влязох в правилния момент, защото като отворих вратата, му 3D принтера принтираш един макет на самолет. И веднага в главата ми се зароди идеята, че това е нещо много полезно, което мога да ползвам в едно от хобите си. Какво ви помогна моделизма на вас в крайна сметка? Ами в ранните години, като бях в клуба по моделизъм в град Лом, научих се да работя с всякакви инструменти, пили, ножовки, триони, шмиргел, струк и така нататък, което за момче в пубертета е нещо много важно. Но другото, което е, благодарение на този моделизъм, той първо разпади интереса ми към историята на авиацията. И благодарение на моделизма написах и издадох две книги. Само да конкретизираме за двете ви книги, разбрах, че се продават в Амазон. Точно така. Историята е следната. Написах книга, която е вдъхновена от модел на френски изтребител Нюпорт от Първата световна война. Купих си го на намаление. Някъде бях чел през годините, че сме пленили един такъв и идеята да го направиш максимално достоверен исторически. Сега българската машина. Почнах да търся информация по разни книги, изключително противоречива. И съответно се насочих към военен архив и отне 4 години. Събрах архивна информация за над 22 пленени противникови самолети в българската армия. Покрай това моделче. И реално погледното реших, че това е информация достойна за книга. Написах книга на български, благодарение на директор на музей на авиацията, който ми е приятел. Рада Баня Лиева се казва.
Изключително много тя ми помогна с издаването на книгата. Тя беше и редактор. Намери нужните контакти. От Фондация Български военно-въздушни сили ми издадоха книгата. 200 бройки. 50 броя отидоха във Военна академия да четат курсантите в библиотеката, а другите 150, доколкото знам, се разпространяваше по военните музеи. И покрай първата книга с издателя, като обменяхме информация, реших да напиша и втора книга за изтребители Роланд D2, D3, които сме ползвали пак Първата световна война. Изключително рядък самолет, който много малко е проучван. Ама ние нямаме на къде и сме воювали с него. Дори още му характеристики не са ни попречили да постигаме въздушни победи. Та написах още една книга на тази тема на английски. Тя мисля, че беше стигнала в топ 40, ако не се лъжа, на изданията. Да, но мисля, че има милиони заглавия. Да. Ако не се лъжа, в тема Първа световна война бяха стотици хиляди. И аз стигнах в топ 40. Честно казано, повечето читатели са се изморили от темите, свързани с Западния фронт. Те са много вече обстойно проучени и искат нещо интересно. И вие го давате. Аз съм го дал, да. Значи изследването е базирано изцяло на архивни документи, както български, така и британски. Работя с един британец, обменяме архивна информация. Така че застана за всичко написано, че така както е било преди. Беше да растеш с твоя дядо и как това ти повлия на техническото ти мислене? Да ми реално погледнато, благодарение на това нещо съм мъжа, който съм сега. На 6-7 години съм си играл с паялник, с изправители, с трансформатори, с кондензатори. Технически смея да твърда, че съм изключително грамотен и всичко благодарение на него. Дете ме запали, да, по техниката. Кои бяха първите ти успехи в стендовия моделизъм и как стигна до международните награди? Ами, живеех дълги години в София и там се записах в клуб стендов моделизъм. Те в България са два, фактически, аз бях член на единия. И ежегодно имаме изложби. Първо в България идват от чужбина, след това и наши модели с наши представители ходят в чужбина. Разни такива мероприятия, доста медали. А с въпросите модели в колко държави сте ходили? Имате ли вече помнители броя? Конкретно моите модели са обиколили целия Балкански полуостров, по-надалеч не са ходили. Мисля, че имам една или две награди от... Като дойде COVID имаш онлайн изложби, тъй като физическите бяха невъзможни тогава. Мисля, че от Русия имам една или две награди, ако не се лъжа, но като цяло Балканския полуостров. Какво е най-трудното при създаването на самолети от Първата световна война? Ами като цяло няма запазени автентични качествени чертежи. По разни специализирани издания търсиш 2D чертеж, който след това го обработваш с програма за моделиране, да стане триизмерен. И за да е исторически достоверен, търсиш много снимков материал. Там се ориентираш по детайлите, които на чертежите ги няма. Дочух за бранда N-Design, който е вас, ако може да разкажете на нашите зрители за него. След като започнах да занимавам с 3D принтиране, се роди се идеята да попълня липсващите брънки в веригата, така да се каже, в сферата на моделизма, липсващи модели. Почнах да проектирам такива от Първата световна война, естествено летели. Реших, че това заслужават да получат и другите моделисти по света. Създавам бранд N-Design, разработвам 3D принтове и ги продавам в света. Имам сайт отскоро и интересът е доста голям. Както и с литературата. Хората са изморили от едни и същи теми. Така че аз им предлагам нещо екзотично, което никой друг моделист го няма в света и като пусна нов модел, между другото, е много интересно. Надпреварват се, което да стане. Как стигна до първите си клиенти от чужбина? В началото пуснах обяви в eBay, както и в Facebook. Между другото, Facebook е невероятна платформа, ако решиш да правиш нещо на световен мащаб. Просто не ти трябва друга реклама. Просто трябва да намериш правилната таргет група и атакуваш, така да се каже. Така че първите ги пуснах през Facebook и тъй като повечето хора подхождат много скептично, пуснах линкове към eBay, където направих обява за моделите, тъй като eBay е сериозна платформа, дава сигурност на плащанията и така нататък. И вече имам няколко така отзиви, още преди да пусна сайт, положителни отзиви. А кой беше най-предизвикателният модел, който сте създали до сега? Един британски двуместен аероплан Armstrong Whitworth FK-3. Ние пленяваме един такъв през 1917 година. Той почти няма никакви фотографии на интериор, на двигател и наистина беше голямо предизвикателство да го пресъздам както би истински.
Мислиш ли за трета книга? Мисля, да. Има много интересни аспекти от нашата история, които още не са изследвани и които ще бъдат интересни на световната авиационна общност, така че... А как започна сътрудничеството с професор Станев? Само да вметна, професор Станимир Станев е най-голям изследовател в България на британски и американски паднали самолети през Втората световна война. Той ме намери във Фейсбук, нали, както споменах и по-рано, това е уникална платформа, ако искаш да се развиваш. Покрай моите моделни изяви и интересите ми в света на авиацията, откриваме някакси и ми предложи да се сътрудничим, тъй като аз съм от северо-запада, а той е от Шумен. Пътя на минаване на летящите крепости е бил точно над северо-запада и имаш още доста неизследвани случаи. Той ми предложи да си сътрудничим в тази сфера. Той ми даваше информация от американски доклади, аз ходех на терен, разпитвах селяни по селата, знаеш къде е паднал този самолет, някаква история по-интересна покрай него и така, сглобяваме пъзела все още. Трудничко е със сигурност. Трудно е с 80 години. Има малко живи. Останалите живи свидетели тогава са били невръстни деца, те почти нямат някаква така истинска информация, но пак е нещо. А какво е усещането да откриеш останки от британския Уелингтън, единствена такава находка в България? И чувствам много хубаво, между другото. Знам горе-долу селата, в които са падали самолети и тогавашната ми работа през, мисля, че беше 21 година, ми позволяваше да пътувам в района на Северо-Запада и като идех в някое село, в което знам, че е имало такова събитие, като видя някой по-възрастен човек и го питам, знаеш ли, ели кога си, ели къде си, какво се е случило, нали? И така в село Долно Малиново бях по работа и видях един възрастен човек и го питам, знаеш ли, тук е паднал Втора световна война британски бомбардировач Уелингтън. О, да, еди къде си е паднал, но вика, чакай, сега ще ти покажа нещо. И донесе една кофа, която си е бил пригодил за носене на смески, явно на кошките. Вика, е това дедо ми го намери на място на катастрофата. И аз веднага отворих интернет и написах, нали, кофа британски бомбардировач и се оказа, че това наистина кофа вътре от самолет. Откупих я за някакви много смешни пари. Той даже ме помисли за луд, че му давам, мисля, че 20 лева му дал тогава за тази кофа. И първата и работа беше да отдара на Ломския музей. И това е единствената находка от британски самолет в България за момент. Повечето парчета са от американски машини. Британски са били от дърво и плат предимно, той като падне изгаря. Почти нищо се не запази. Какво беше чувство да видиш името си в книгата на професор Станев? Честно казано, поласкан се почувства, защото той не е случайно, той работи с американци. Мисля, че има една агенция DPA, май се казваше, идват, още има неоткрити американски пилоти на нашата територия. Идват, се схумират, ако намерят останки, карат си ги в САЩ и човека е на много високо ниво, Станимир Станев. И да получа един вид признание в неговата книга, за мен е голяма чест. Как се зароди този интерес да реновираш стари паметници? Още от дете съм привлечен от военната история, очевидно. И мисля, че 2015-та включих се на фейсбук група България и Първата световна война. И там много често става въпрос за неглижирани войнишки паметници, постоянно се качват снимки. И аз се сетих, че като дете съм виждал един в алеята на Лунските гробища в много лошо състояние. И отидох на място да го видя пак, нали, да го снимам за групата. И видях, че това е на един от синовете на тогавашен ломски кмет, най-успешния Манасиев. И това е един от синовете му Любен, който е загинал на Каймакчалан 1916 година. Там е, може би, най-зверската битка на българската армия през войната. И като видях в локално състояние, реших, че това е срамота. И отделих един ден, намерих един съмишленик в Лом и го почистихме. Почувствах се много добре, като го видях вече в реновирано си състояние. Дами и господа, имах уникалната привилегия да седна пред господин Митков, да ви запознаеме с дейността, с която се занимава той. Аз съм изключително благодарен И аз ви за благодаря. това интервю. Желая много успехи! Благодаря ви.